знам къде свърши. Сега могат да пробутват Миглена Кунева, да правят, да умиват сурати, няма нищо, нищо няма да ги върне към живота. Към политическия живот. То е свършено. Бойко направи другата голяма лъжа. Тези се сипаха България. Не знам, че се сипаха България. Аз ще дам другия път. Ма не го даде. Продължи по същия. Това е. Обикновено изхода е един и същи. Нашия сайт го има ОВОС. Може да го видите доклада. Аз лично не съм го чел, защото е голям, но е изнесен доклада на сайта. Скоро излезе един доклад 80-та година по сизмолозите от Москва. Какво са казали там? Точно по този доклад. Какъв е изводът? Да не се стои, така ли? Да, 83-та година и се оттегля. Защо се продължава? Доклад на БАН има 90-та година. Вижте, вие задавате въпроси, които са без отговори, и това, че са без отговори, е абсурд. А, истина. Сега първо по Бургас Александрополис, колкото поне ми е известно, никакъв ОВОС няма до този момент, но има негласно разбиране, че няма да се реализират проекти. Доколко това разбиране не е просто блъв. Това предстоите първо да видим и така наистина трябва да се настоява да се види какво става с този проект, а не да се доверяваме на приказките на Бойко Борисов по този въпрос. Видяхме колко ще бъдат тия приказки. Сега второ, това, че се намира Белене в такава натурезана, това може да е така, може да не е така, но това не е най-важното. Най-важното според мен е, че се намира в земетръсна зона. И това да се твърди, че не е така, е просто кощунствено спрямо стотиците граждани на Свищов, които загинаха през 77-ма година. А и това е според мен един огромен аргумент, още повече в контекста на събитията, които тъкат в Япония в момента, с събитията в Фукушима. Що се отнася до руската реакция, не само тя. И реакцията на българските учени. Има цяла книга, дебела написана, която разглежда този проект и от екологична, и от сейзмологична, и от икономическа гледна точка, и която действително доказва още тогава, през 1989 година, че този проект е несъстоятелен. В крайна сметка, за това и беше блокиран. Руснаците наистина са казали, не, не, тук не е мястото, строят го някъде другаде. Само че тогава са решили, че могат да построят просто е така, защото тук са си решили, наблизо имало някакви машини да не ги местят някъде другаде и колко му. Има вода наблизо, цял Дунав, всичко е наред. Тъй, че нещо, което винаги се натрапва, когато става дума за Белене, е, че това не е първият подобен безумен прецедент, който се случва в България. Кремиковци, да речем, беше същото. Завода за тежко машиностроене в Радомир беше същото.
един гигантомански проект, който няма нито икономическа обосновка, нито суровини, нито пазари, но дайте да го построим, за да се покажем колко сме велики. Имаме тежко машиностроение тук. А, и Русе тежко машиностроение, точно така. Та сега, същото става и с АЕЦ Белене, само че за съжаление още по-големи мащаби. Затова аз казвам, че това е наистина един социалистически проект. Проект, който се прави само е така да се покаже. Да се покажем, ама зад него... Да отрежем лентата. Финансови не е лента. Под него стотици милиони евро ще бъдат хонорари на политиците и ще се хранат партии, които да управляват и да манипулират десетилетия България чрез медии. Така че той не е в този социалистическа показност само. Показността е едната страна. А другата страна е ръката на Шалтера. Защото ръката на Шалтера е безкомпромисна. Но тук беше повдигнат за Бургас Александрополис, колкото само това изречение. На последното посещение в Москва на министър Трайков също му дадаха една сметка. Мисля, че 7 милиона евро. Това е българското задължение в издръжките на проектната компания, която съществува от няколко години. Миналата година беше 3. Нещо такова, 5, сега е 7. Всеки месец се трупат задължения. Има в Холандия проектна компания, която е Русия, България, Гърция и тя си поделя разходите. Те си текат, бюджета трябва да ги плати, те непрекъснато пускат през 6 месеца фактури, те не ги плащат, което означава, че там си е структурирано и се очакват и приказките така гласни, негласни с едната страна на въпроса. Разбира се, могат да зачерпнат тия 7 милиона. Но формално ние нямаме политическа воля. Това правителство няма политическа воля да каже баста. Не ме интересува вашата компания. Направили са комунистите някакви проекти, да са живи и здрави, както обича да казва премиера. Ще ги дадем на съд или нещо ще ги оправиме. Баста. Няма такова нещо. Има вперед. Там. Някъде. Това е. Това е мрачната действителност, която виждаме. Нещо за руския паметник да кажете? Кой паметник? На Алеша. Някой нещо против Алеша да има? Що аз съм против паметника? В смисъл, руска ядрена мафия. Такива Алеши има на много места из България. Има хора, които се противопоставят на тяхното съществуване. Примерно в момента, така тези акции на една софийска група, в центъра на която е Иво Инчев и която се опитва да се справи с паметника на Съветската армия в София. Но това е малко друга опера. АЕЦ Белене е някакси по-сериозната история, съжаление. Защото пряко засяга всеки един от нас. За разлика от много други, мога ли да взема думата към уважаемия младеж, който е така много емоционален, разбирам го. Емоционален. Предполагам така, на кого ще засвидетелства материала, който да снима, няма нищо лошо, ние живеем в демокрация. В YouTube. За разлика от много други и от всички други, които познавам, защото в тази зала са членове на Демокрация за силна България, жалко, че няма други граждани, които са проявили интерес. Няма ли граждани? Аз бях първи. Тези хора са доказали своят антикомунизъм, своето демократично мислене, своите принципи и може да опоминам сега, ви говорите... Така че, уважаеми младежо, провокативните ви въпроси просто рекушират и... Нищо не води... Ай, като комунисти сега тук, герба си. Няма лошо в демократите. Сте живи и здрави. Исках да ви кажа, че тези хора сте много млади, надали ги познавате добре, но те добре, са показали няко... своята принцип. Ама ако е подкрепил Симеон Кобурготев, аз не съм го подкрепил никога, между другото. Как ще можеш да хвърлите... Ще хвърлите камък срещу ми? Кой хвърля камък? Еми, тук. Цар Симеон II, защото това му е титулата. Секс Кобурготски се измисля си. Българската история си има правила, всяка история на света си има правила. И английската, и българската, и турската, и османската, и руската. И тя трябва да се знае история. Аз съм също... Точно този човек
беше в дъното на кариерата на настоящия премиер. Заедно с Тодор Живков. Той го даде на публичната сцена, широкия му врат, който гледаше дълги години като охранител преди това, а след това като главен секретар на МВР. Аз през всичките тези години не съм казал една лоша дума, да, царя даде разрешение и започна да строи Белене. Направи още други бели. Царя направи. С ясното съзнание, някакво. Но Бойко Борисов е продукт на цар Симеон. Никой нямаше да го знае този банскелийски младеж с дебел врат, каквито има стотици мутри и София, че е жив. И той, и Цветанов са продукти на НДСВ. Аз не съм член на НДСВ. От 90-та година съм създал монархическо движение и никой не може да му убеди, че монархизма е лош, защото продължават да процъфтяват монархиите с демократично развитие. А републиките са така. Като тази. Демокрация? Но демокрацията е създадена в монархически режим. Така че, поне която гледаме, но така че този тогавашен младеж Бойко Борисов израсна от едно, второ, трето крило и беше предложен на българската публика от цар Симеон II. Кой му даде личната карта? На кой? Айсе, много съм ни удобен. Не, коя е лична карта? Не, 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 това ми е интересно. Личната карта на Бойко Борисов. На царя? Няма. На кой направо на личната карта? Тъй като вече е 6 без 20. Ние не сме се събрали да говорим за царя. Тъй като е 6 без 20. Царя напусна политиката, Бойко Борисов трябва да спре Белене. Да. Ако не спре Белене, Бойко Борисов ще напусне българската политика. Така. Това е истината. Ето това да чуя от нищо, каквото... Кажете госпожа и да приключваме, защото е 6 без 20 има обемено. Ама не като отстане. Да, заповядайте. Знаем и живяли сме и преди това живеем и сега. Живота ни беше по-лек, естествено, но сега е много по-труден и най-много чувстваме ние, които сме по-възрастни. Съпта ми е такава. Искам да ни кажете, тия, нали, сега ще се правят Белене, ще се строят, но няма ли ерозия, върху което ще се поставят всичко това, което мисля? Или самата площадка? Материалите, върху които са повече от 20 години там. Няма нищо там, всичко е извадено. Всичко е извадено. Значи това, което питате, е свързано с друга една голяма лъжа. Когато се правеше конкурси за това кой да бъде изпълнителен, кой да строи на практика Белене, беше решено, че може да бъде само руска компания във връзка с построената вече площадка и доставените там чакове за реактора, който се предполагаше, че ще бъде поставен там. После се оказа, че нищо от това не може да се използва и всъщност една голяма част от този милиард, за който става дума, е хвърлен за разрушаване на тази площадка. Така че стара площадка на практика няма. Съвсем отделен въпрос е дали почвата, върху която се строи този мачурмани, върху който се строи АЕЦ Белене, е подходящата площадка за строящ на атомна централа. Там отговорът е по-скоро негативен. Да ви благодаря за гражданската ви активност и да ви поканя на шествието. Сега ще направим едно такава шествие до центъра, до общината. А също там в Алзиегъл има една маса с лист, хартия и химикалка, където който желая, разбира се, стига да има желаящи, би могъл да стане и активен член.